Твой ден се завръща след рекламите. Време е за една много изключително важна регионална, но и превърнала се в национална тема. Жители на Доспат и техни съмишленици от Доспат не сте сами са на протест пред Народното събрание в този момент. Недоволството на хората започна заради премахване на незаконни постройки от страна на община Доспат в различни населени места. Според участниците в протеста, това е наказателна акция спрямо тях от страна на кмета Елин Радев, тъй като през последните няколко избора те са били симпатизанти или застъпници на други политически сили, или са били конкуренти на кмета. Стигна се до жива верига, с която се пазеха от събаряне къщата на възрастна жена в село Любча. На място пристигна и жандармерия. Повече за протеста ще научим сега от Запрян Запрянов. Здравей! Здравейте! Протестът тук в центъра на София започна преди малко повече от 30 минути. Хората се събраха първоначално пред централния вход на Народното събрание, след което се преместиха тук пред служебния вход, през който влизат депутатите в парламента. Иначе тук има хора както от Доспат, така и от други населени места. Демонстрацията е насочена срещу кмета на Доспата Емил Радев. До това недоволство се стигна след като общината започна, по думите на протестиращите, да събаря незаконни постройки. Собствениците обаче ги определиха като, цитирам, саморазправа с тях, дори наказателна акция. Стана дума вече преди по-малко от месец, протест имаше както и автошествие в Доспат. Тогава кметът на града Емил Радев заяви, че къщи не са събаряни, а постройки и огради, които се намират на улицата и са действало спрямо буквата на закона. Всъщност всичко това, тези събития доведоха до сформирането на гражданско движение Доспат не сте сами, а организаторите заявиха в последствие, че са получили подкрепа от други организации, от други политически формации. Но в крайна сметка заявиха, че този протест не е политически. Напротив, те го определят като общо български. Дори имаше призив днес хората да бъдат с изцяло български знамена на тази демонстрация. А иначе основното искане на потърпевшите и на хората, които се припознават в този протест, е оставката на кмета на Доспат и заявката да продължат борбата си. Много ти благодаря. Наживо пред Народното събрание протеста против кмета на община Доспат. Сега на пряката на линия би трябвало да бъде именно той, Елин Радев, кмет на община Доспат, който да ни разкаже малко повече за проблемите в неговата община. Здравейте, господин Радев, чуваме ли се? Здравейте, чуваме се добре. Господин Радев, какво се случва в община Доспат? Защо искат оставката ви? Ами във връзка с недоволството на група граждани от община Доспат, които са от около 10 човека и семействата им и в момента там на митинга, искам да кажа, че от 2021 година до днес има подадени жалби в общинска администрация Доспат за извършени незаконни строителства от тези лица, които в момента ги виждате пред камерите, и ви казвам, че са не повече 10 или от Доспат. Всички други са външни лица, като гледам журналистите са повече от тях, също и на ПП депутатите са повече от тези тяхни лидери, които са на местно ниво. Още от тогава са заложени проверки на тези сигнали и там, където служителите от ТСО службата са установили незаконни строителства, са предприели законови процедури за премахването на незаконните постройки. Сега вярно ли е? Една част от тези постройки на... Вярно ли е, да, че събарете предимно, че се опитате да събарете предимно постройки, които вие твърдите, че са незаконни, на ваши политически опоненти? Значи още един път казвам, че тези проверки и сигнали са почнали от 2021 година. И от 2021 година тия лица, които в момента ги виждате там, не са били никакви политически лица. А вследствие на констатиране на незаконните строителства, те се обединиха в една групировка срещу кмета на общината да възпрепятстват премахването на незаконните им строежи. Те станаха политически лица след като се констатираха незаконните строителства, а не преди това. Господин Ако Радев... са политически опоненти, както казват те, да? Вярно ли е, че общината издава решение за събаряне на законна според общината постройка? Съдът спира събарянето, общината наново издава решение за събаряне. Втори път съдът спира. Има ли такива случаи? Тоест, има ли случаи, в които общината във ваше лице не се съобразява с съда?
Напротив, ние се съобразяваме с съда и затова пристъпваме за събаряне на тези незаконни постройки. Случай, който го описват с керамидата в село Любче, първо не става на въпрос за къща, че събаряме, а събаряме един гараж, който е долепен до къща и няма нищо общо с къщата. Случай с баба Ише. Там се вижда много добре керамидата, че бутат депутатът Вълчев, а не аз. Там има решение на Върховния административен съд, че сградата е незаконна и трябва да се примахне и се намира на самата улица, която стеснява улицата и хората се жалват, че не могат да преминават с големи автомобили. Всичко по решение на Върховния административен съд. Член 225А от Закона за устройство на територията казва, че когато има констатирано... За съжаление, връзката с господин Емил Радев, кмет на община Доспат, се разпадна. Ние го набираме наново. Господин Радев, чуваме ли се? Имаше прекъсване. Ало. Да, чувам ви, да. Да, вече се чувам. Чувам ви, да. Само искам да изясним нещо много важно. Защото това е твърдение не само на участниците в протеста, а и на редица медии, които извършиха своите разследвания. Че има случаи, в които общината не се съобразява с решение на съда и след като съдът е спрял събаряне, се пристъпва отново към такива решения. Убеден сте на 100% ни казвам, че няма нито един такъв случай. Това не е верно и абсолютна лъжа. Съобразяваме се с решенията на съда. Пристъпихме на събаряне на господин Карталов за незаконни 5 постройки в земеделска земя без никакви строителни книжа. Той пусна жалба в съда, че за точно как... Ние не говорим за господин Карталов, не знам точно какво пише в жалбата. И временно е спрято са... Нещо сигнала много лошо. Казвам, че говорим в конкретния случай за случая на Владимир Алло. Делиев. Чувате ли ме? За Владимир Делиев, да. Какво точно говорим за Владимир Делиев? Той има едно преместваемо съоръжение, което се намира извън петното на застрояване и съгласно Закона за устройство на територията, не може да бъде там и трябва да бъде примахнато. Пуснахме една заповед, който той е обжалва, но специалистите от ТСО службата са направили грешка, като са писали различни метри отстоянията, които са от ограничителната линия за застрояване. И на базата на това съдията казва, че не може точно да определи къде се намира сградата, дали е извън петното на застрояване или е в петното за застрояване. Тоест, за това говорим. Пропусната грешка от техническа служба в размерите и посоките. Тоест има такъв случай. А не, че сградата е незаконна. Тоест има случай в който... Да, има такъв случай, който е съгласно Закона за устройство на територията. Защото преди малко казахте, че няма. Съдът казва, да, че този случай... Говорим за съвсем различни неща. Господин Радев, обвиненията... Говорим, че когато има от съда нареждане. Да? Господин Радев, обвиненията срещу вас са, че сте превърнал Доспат в частен град. Това е едно от изказванията на вашите политически противници. В този смисъл... Кажете ми, вярно ли е, че имате като собственост вие, съпругата или ваши роднини в града, бензиностанция, супермаркет, ресторант, хотел, бетоновъзел и къщи за гости? Да, всичко това го имам преди да стана още кмет, преди 2015-16 година и не виждам никакъв проблем. Това значи ли, че като съм станал кмет и трябва да фалират бизнесите? Не, разбирате, че въпросът е дали ваши фирми, фирми на ваши близки се облагодетелстват, да речем, обществени поръчки в общината, като например бетоновъзел. Знаете, че има такива обвинения? Значи искам да ви кажа, че съм проверяван. Тези лица, които ги виждате там с незаконните строителства, са пуснали стотици жалби за 2 години срещу кмета на община Доспат. Бях проверяван от Европейска прокуратура, от Българската прокуратура, от ДАНС, от КПКОМПИ. Те всеки ден пускат по 10-15 сигнала срещу мен някъде да намерят нещо, което не е изрядно. Но всичко е проверено и всякъде има отговори, че всичко е окей, спазва се закона, общинска администрация, Доспат и кмета спазват закона. Всичко е проверено и за бетони, и за магазини, за фирми, дали има някакви сделки с общината и така нататък. Има проверки, които са приключили и там са изложени всичките мотиви. И това е абсолютно невярно. Просто иска да ви кажа, че в момента са се събрали една криминална група от 10 лица, тук където ги виждате. И ние с тях имат присъди за кражби. Други от тях имат... За кого говорите? Говорите си имена, защото обвинението в криминални лица е сериозно.
Казвам ви, че са събрали група от хора, които имат криминално съдебно минало. Има от тях осъдени за кражби. Има от тях лица, които са отвличали хора и са ги прибивали. Като господин Бушнаков. Просто мога да ги проверите всеки един по тях и ще ги видите. И излизат от името на Доспат. Те не могат да излизат от името на Доспат, тъй като те са 10 човека. Община Доспат е около 9000 човека. На самите избори хората виждат и подкрепят, който трябва. Не тези 10 човека с незаконни строителства, които имат корисни. За съжаление, отново прекъсна връзката с господин Радев. Надяваме се да го изберем отново. Имам още въпроси. Господин Радев, чуват ме ли се? Отново имаше прекъсване на връзката. Да, да. Да се върнем на вашите бизнеси, които казахте. Господин Радев, казахте, че вашите бизнеси в общината са от времето преди да станете кмет и нямат общо. Вярно ли обаче, че вие всъщност сте в политиката в общината много преди това, от 2007 година? Тоест, вие сте общински съвет и председател на общински съвет. От кога сте част от политическата ситуация в Доспат и от кога датират вашите бизнеси? Не е самоцелен въпрос, опитвам се да разбера дали има вярно в твърденията, които твърдят, че вие се облагодетелствате през общината, дали докато сте бил кмет или докато сте бил общински съветник или председател на общинския съвет, помагайки на собствените бизнеси, на бизнесите на хората около вас. Значи моите бизнеси, първият ми бизнес е от 1991 година. И до 2005 година съм създал всички бизнеси, които в момента ги има. Няма нови бизнеси след 2005-2006 година. И къщата за гости дори. Къщите за гости, които са на ваши роднини, не са ваши, доколкото разбирам. Значи, къщите за... Значи, те са на семейството ми, тези къщи за гости. Да, така. Но те са в бизнеса хотел. Аз имам хотел, който е построен още 1998 година. Какво очаквате да се случи? Какво очаквате бизнес, да се случи след протеста? Очаквате ли да се засилят брожението срещу вас въобще? Накъде мислите, че отидат нещата? Значи, нищо не очаквам да се случи от протеста, тъй като ви казвам, че на този протест участват 10 лица, които голяма част от тях са с криминално минало. В община Доспат хората се познаваме всички и всеки познава другия. Знаят за какви хора става въпрос. И защо не ги попитате, що нямат привърженици, ами са дошли 10 човека? Ама господин Радев, ние видяхме кадри, бяхме на живо пред Народното събрание, не става въпрос за 10 човека, моля ви, това е прекалено в момента. Там има доста повече от 10 човека. И искам да ви кажа, че да, 10 човека има, които са от община Доспат, всички други са свикани от цяла България. Даже има плащане, за да дойдат, мога, имам и доказателства. Как дал по 100 лева на човек, за да дойдат там да съществуват. Какви сте доказателствата? Казвам още един път. Разкажете ни повече за това. Хора, които ги виждате там, има само 10. Разкажете, господин Радев, разкажете ни повече. Казахте, че имате доказателства за плащане. Може ли да ги видим? Разкажете ни повече по този въпрос. Имате видео как им плащате ли? Да, ще ви кажа, има органи за тия неща. Ще ги представя в прокуратурата. Имам снимки и доказателства. Не пречи да ни разкажете в момента на нас. Не пречи да ни разкажете и на нас. Още един път ви обяснявам, че в момента на тази там гражданско неподчинение, както го водят, има 10 човека от община Доспат. Всички други са подведени, защото не знаят за какво става въпрос тия жители. Сега, единствено партия ПП, гледам, че всички депутати са там, най-вероятно заради слабите резултати в община Доспат. Господин Радев, и има такъв народ, лидер, се включи лидер, протеста, който... партия Величие. Сега обаче не разбрах, подведени ли за хората или им е плащано за са на протест? Защото казахте две различни неща. Подведени са хората от България, защото се показват едни неверни неща по телевизиите. Говори са въобще за съвсем различно от реалността. Аз още един път казвам, че изпълнението на моите задължения като кмет за премахване на незаконни пристройки, те го приемат като торлос на тях. А това е закона. Аз не съм го измислил закон. Закона го е измислил Народното събрание. Добре, много ви благодаря. И както виждате, нормално ли е... Както виждате, може ли да довърша? Да, разбира се. Нормално ли е 10 човека да искат да променят закона за устройство на територията в частта за търпимост, да могат да си изпълнят техните постройки? Това мисля, че в една демократична държава е недопустимо. Добре, много ви благодаря. Какво им е третото искане? Трябва да промени закона за устройство на територията.
Трябва да приключим, господин Радев. Благодаря ви много. Кмета на община Доспат беше директно в ефира ни. Той зададе няколко въпроса към протестиращите. Малко по-късно, след 10 часа, ще имаме и представител на Продължаваме промяната Демократична България в нашия ефир, които подкрепят протеста. Ще зададем въпросите на господин Радев към тях. Разбрахте неговите твърдения, че става въпрос за 10 човека от общината, някои от тях според него криминално проявени, които се опитват да узаконят незаконните си строежи, хвърли обвинения за плащане на по 100 лева към протестиращи, които да подкрепят протестите. Надяваме се, че все пак ще представи доказателства, заяви, че ги има, но не ги показа в нашия ефир.